Itka chora, friendly battles z... Priateľ. Da, machni sa. Čakajte da otvorim free chesta. Ništo. Dobre, še gap grade na... Ne. Samo barbirajte. Čajte, upgradeom gdje. Frizom krom friendly battle. Da, eto go. I da, to je 200 pati podobar od meni, to je peta arena. Njama kvo da si govorim prost. To je peta arena na miris tuga. Predstavite si kak što me razmaži. Pusko mi je inferno dragan. Etka. Колкото да потвърда размазването. Една дъгиосница. Към... Това не знам какво правим, ще го сложа. Да. Ето го, той ме размазва. Да. Що па да не? Пета арена срещу мен, човек. Аз не знам какво правя. Да, има и две принцеси. Аз не знам какво правя. Ето казах ви. Той ме размазва просто. Ето го. Да, разбрах какво прави това. Да. Размазан съм. Пускам един мъмбърджак. Не, че той ще ми помогне с нещо да е. Размазан съм, хора. Да. Ще му правят покана за още един. Ей го. Праща му покана, да. Ми... трябваше меджика да избера. Ми... Дарк... Принса... Чакам да видя той какво ми е избрал. Майнера. Да, той... Това е най-умразното ми нещо в играта. Това е най-умразното ми нещо в играта. Не го атакувам. Да. Не, той просто е много добър. И така, хора, той просто ни размаза. Да. И... Това ще бъде всичко от този епизод. Аз след малко сега ще му пиша. И... Лайк. Абонирайте се. Коментар. Добри скайпчета. И да, това ще бъде всичко. Чао!